Това ще ми е трета олимпиада всъщност. Живот и здраве. Както казахме, крайния срок е 30. Аз много не обичам да говоря, но благодаря на всички, че сте тук. Радвам се, че и аз съм тук. Щастлива съм да бъда част от нещо, което е много по-голямо от мене. Винаги съм търсила начин да бъда смислена и мисля, че точно атлетиката и високия скок е мястото, където намерих място за себе си. Знам, че високия скок не започва и не свършва с мен, затова винаги съм скачала с много радост, с голяма благодарност, че има място за мене в една толкова красива нещо, като високия скок. За Рио, да ви призная, много не си позволявам да се връщам към Рио, тъй като все още работя, имам задачи, имам цели, не искам да се отпускам и така да лягам на някакви стари успехи. Въпреки, че определено не ми е трудно да бъда, да се мотивирам, тъй като много обичам това, което правя. Може би два акцента за Рио е изобщо как се стигна до този медал. Едното е едно захарче. Но години преди Рио бях на едно състезание във Франция, което беше много зле общо взето. Тогава беше период, където тотално се блъсках на 185 и не ми вървеше хич скока. Бях много отчаяна, много нещастна. И тогава на закуска имаше едно захарче, което беше увито в една хартийка с Бразилия, нали, държавата Бразилия. И тогава си спомням, че тази хартийка си я сложих в портмонето. И да, и да, искам също и моя треньор, с който ние сме наистина ни страхотен тандем, той е най-добрият ми приятел. Той също беше казал, че може би 30 години преди изобщо да се случи Рио, то на бюрото имаше едно знаменце с флага на Бразилия. В крайна сметка някой път е въпрос на решение, това, което исках да кажа, нали, откъде започнах, че някой път човек взима решение и точно заради това се случват нещата. И може би другото нещо, което доведе до Рио е, че моята настройка, годините, когато се блъсках на много ниски височини, просто си казвах, какво ти пука, това е 185, не е 2 метра, нали? И мисля, че точно това е причината да се подредят нещата. Аз отида в Нидерландия, да се запозная с Рини, който също като мен вярва в така неща, които изглеждат абсурдни и невъзможни. И фактически там получих средата, в която мога да, така да кажем, да разцъфна. Даде ми се свободата да развия моята личност, моят характер, да достигна по-висок потенциал на тялото си. Смятам, че това решение, взето много години преди нещо да се случи, доведе до Рио. Казвам го, защото може би би било от полза от младите състезатели, които сега започват. Разбира се, всеки мечтае за Олимпийски игри. Олимпиадата е едно различно място. Това е един празник на човечеството, на достиженията на човечеството. Аз неведнъж съм казвала, че Олимпиадата е една социална утопия. Бях чела преди време един текст, той се казваше Града на слънцето, и там хората добруваха и живееха заедно, тъй като имаха уважение към знанието. Демек, всички хора имаха знание и на база на това знание, на тяхното образование, те имаха уважение един към друг и така добруваха. Когато влезнете в Олимпийското селце, това е усещането е същото, тъй като знаете, има си етика и принципи за това, какво означава да бъдеш олимпиец. Уважението и радостта, с която всеки подхожда към, не само към конкурента си, но и към хора от целия свят, наистина изключително вдъхновяващо. Когато отидеш на олимпиада, просто не се връща същия. Ти си различен човек, гледаш на света много по-различен начин. За мен това беше Рио. Аз там бях като в приказка. Мечтите ми се сбъдваха,
Разбира се, имаше огромно напрежение, защото знаех, че всичко зависи от мен и съм толкова близо да постигна една от мечтите си, медал на Олимпиада, и че всичко зависи от мен. Знам, че всичко зависи от мен. И да, беше страхотно. Просто живееш на едно различно място и много съм щастлива, че имах шанса, защото, знаете, много хора работят, много хора са страхотни, много талантливи, имат страхотни екипи, но не на всеки се получава в точния момент. На мен ми се получи. Цял живот ще бъда благодарна за това. Надявам се, че живота си ще успея да върна всичко, което съм получила, защото на мен много ми е помагано. Много съм подкрепена от хората. Повечето хора са много... Да, наистина... Дори когато ходя по улиците, когато някой ти се усмихне. Да, наистина. Надявам се, че винаги съм се старала да правя спорт по начин, по който да заслужа наистина уважението на хората. Смятам, че това е много важно. Начинът, по който правиш спорт, начинът, по който участваш на състезания. Някой път това може и да е по-важно дори от един медал. Нали? Не е лицемерно, но наистина е така. Има неща, които са много по-смислени. Никога не вярвам, че трябва да правим неща на всяка цена и начинът, по който правим нещата, е важен. И надявам се, че човека, който станах след Рио, този човек ще продължи да работи и да допринася за нашето общество, за нашия спорт. Със сигурност ще ми бъде от полза, защото аз наистина мисля и чувствам това, което казвам. Смятам, че това ме дига още по-високо. Целите са ми, разбира се, медал. Искам този скок над 2 метра. Вярвам, че може да се случи. Много съм работила, разбира се, като много други хора, но целите са ми медал. Искам да скачам над 2 метра и всъщност за това отивам и на Олимпиада.